Близо 4000 души с повече от 100 автобуса и над 200 автомобила с работници от тецовете и мините в комплекса Марица Изток, които са в столицата, за участие в националния протестен митинг «Шествие» под надслов за ясно и сигурно енергийно бъдеще на България. Миньорите и енергетиците настояват да се гарантира енергийната сигурност на страната, както и да се защитят интересите на работниците във въглищната енергетика. Юлия Наева следи недоволството им и сега включваме на живо, доколкото разбрах, и с президента на КНСБ Пламен Димитров, когато виждам зад гърба. Юлия, здравей! Здравейте! Протестът започва от тук, храм паметника Светия Александър Невски. Хората се събират от цялата страна, както отбеляза и ти, Лори, за да настояват за ясно и сигурно енергийно бъдеще. Но бързам да дам думата и на Пламен Димитров сега. Кое провокира недоволството ви в началото на годината? Помним, че отново имаше демонстрация. Депутатите като че ли ви чуха, но днес ви виждаме отново да се събирате под прозорците на властта. Защо? Имахме известно успокоение в началото на годината, когато парламентът прие съответното решение за запазване на въгледобива до 2038 година и някои други стъпки, които разсрочиха либерализирането на пазара, на цената на бита на енергията до 2026 година и така нататък. Но това от тогава насетне никакво развитие не получи. Ангажимента, който имаше правителството, служебното и после редовното, да предоговори плана за възстановяване на устойчивост, за да гарантираме, ще емисионни проценти ще паднат, ще изчезнат или ще бъдат намалени поне, всъщност удари на камък. Нямаме никакво развитие към този момент, никакъв успех. Това, разбира се, безпокои хората. Всичко отгоре, териториалните планове за справедлив преход, които трябва да бъдат финализирани буквално до две седмици, до края на септември, това е последния срок, не предвиждат нищо ясно за бъдещето на регионите и това допълнително възобновява недоволството. Да не говоря, че миналата седмица властта реши, че ще си обсъжда тайно някакси на Старозагорските бани териториалния план за Стара Загора, което допълнително взриви хората, което е абсурд всъщност някакъв. А как смятате да се постигне това? Такива стъпки, които са непремерени, неточни, знам ли как да ги нарека, непрофесионални, ако щете, и несигурността, и неяснотата от тук нататък какво се случва в края на краищата, изкара хората на улицата. Какви стъпки ще предприемете обаче, за да се постигне това ясно и сигурно енергийно бъдеще, каквото е мотото на днешния протест? Вижте, ние имаме своите предложения отдавна. Те са обосновани и ясно разчетени. Основното, което искаме, е властта да поеме общ ангажимент. Каква властта има предвид, изпълнителната и законодателната? Защото правителствата в тези ротации за нас са малко несигурни отново. Но разбира се, при премиера днес ще искаме ангажимент за национално споразумение за справедлив преход, което да включва в себе си ясни мерки по това какво точно по години до 2038 година ще се случва, с какви ресурси, тото много числа, много планове, вече ги объркаха хората, много пари, милиарди се подхвърлят в публичното пространство, евра, левове. Как точно се слага това всъщност по години, от кои средства, какъв ефект ще постигнем в отколът на заетостта и какви гаранции в коя година ще имаме за енергийната сигурност, т.е. новите базови мощности, които говорим, ядрени ли ще бъдат, какви ще бъдат, но ясно за разписани и работните места, които ако бъдат загубени в някакъв период от време, 35 или когато там замините, как ще бъдат най-накрая до тогава построени мощностите. Това искаме да видим и това е възможно да стане. Има идеи. Стоявате за среща с академик Денков? Ние имаме среща с академик Денков. Той е потвърдил, че по време на протеста ще приеме делегация от протестиращите, двамата с Митко Манолов. И имаме своите предложения, отново казвам, които сме връчили вече и очакваме по тях диалог не само днеска. Декларацията на митинга протестира, ще дава 10 дена на властта до 28 септември. Този план, за който говоря, това споразумение, истинско споразумение, национално, което да има ясни ангажименти и пари, и срокове, и работни места, да бъде изработено. Това може да стане. Отново казвам, много неща са в напредна стадии, но хората всъщност искат да ги видят ангажирани и потвърдени от парламента. И все пак, ако този диалог се окаже, че не е конструктивен и днес не бъдете чути, от утре какво да очакваме? Ако не бъдем чути, много ясно какво да очакваме. Очакваме продължение на протеста, неговата ескалация и в София и по регионите, ефективни стачни действия, когато стане студено и когато всички знаят, че без въглищата всъщност няма ток. Така че това ще очаквате и всички ние сме сигурни и сме решени да го направим.
Много ви благодаря. Шествието на протестиращите всеки момент започва. Очаква се да бъдат блокирани ключови улици и булеварди в София, за да стигнат демонстрантите до триъгълника на властта. Ние оставаме, за да проследим. Благодарим ти, Юлия. Очакваме от теб още подробности от протеста на КНСБ и в новините. Юлия Наева, наживо от протеста на синдикатите.